Уважаема госпожо Якопова, господин Милков, уважаеми колеги от Общинска администрация, родители, мили деца. Ще започна този път необичайно, госпожо Якопова, към обращение към децата. Разбира се, защото днес те са виновниците да събират всички ние заедно тук, в залата на читалището. Разбира се, поздравявам и тях с винаги любезното домакинство. Скъпи деца, вие сте страхотни. Страхотни мечти, страхотни творби. Вие сте бъдещето на нашата община. И аз отговорно като кмет ви поздравявам за всичко това, което правите, за рисунките, за вашите творби. Доколкото разбрах, ще има и пиеса, която ще изиграете тук, които всички ние ще се насладим. Госпожо Якопова, към вас благодаря ви за усилията, които полагате да участват по национални програми, за да може всичко това да бъде факт. Разбира се, това се случва и не без господин Луков, който съм имал възможността, а и днес за пореден път му благодаря, че работи с нашите деца, децата на Пещера, че съм сигурен, че в нашия град ще излезнат все малки художници и творци, именно под негово ръководство. На всички желая успех, още много творчески успехи и много спечелени програми и планове.